Гледате в момента. Много ми е приятно, че в студиото вече е доктор Веселин Герев, психиатър. Здравейте, добре дошли. Здравейте, господин Колев. Не сме се виждали много отдавна, но не сме се забравили. Да, така е. И имаме интересен повод пак да се съберем. Но повода, този за който се събрахме е единия, има и други поводи, които от ваша гледна точка може би изглеждат малко по-интересни. Целият този панаир, който преживяваме напоследък. Ами, ще се окаже, че държавната работа и властта са едни от най-сигурните занимания в момента и явно са доста апетитни, защото политическата шизофрения, която сме коментирали с вас, така се е развихрила, че тук използва всякакви най-психопатски средства от сорта на лъжи, доноси, клевети. Тази лъжа не е ли една форма да се защитават по някакъв начин от това, което правят и произвеждат като закони и така нататък? Вижте сега, значи всеки психопат и всеки лъжец в частност си мисли, че е много велик и много гениален. Да. А не може просто да разбере заради интелектуалния си дефицит колко е елементарен и предвидим. Аз мога да ви кажа още, дори отвън гледах тия новини, които пускахте без звук, мога да ви кажа какво са говорили съответните политически психопати. Без изобщо да ги слушам. Всички въртат едно и също като на развален грамофон. Най-важното е, да, че от байганьовско време нищо не се е променило в тяхната патологична психопатия. Всичко е в името на майка България. Не знам, но това, тази защита, която те си правят с това, което произвеждат като думи от парламента, няма ли да спре най-после? Ами, какво да ви кажа? Който и да дойде там, всеки се разболе от тая болест. Аз това го коментирах тук при вас още когато партията на Слави Трифонов набираше скорост. И казах, че и те няма да бъдат пощадени от политическата шизофрения и така се оказа. Първите там два мандата, които изкараха в Народното събрание, си бяха чисто проба шизофренни. Така е, но не страдаме ли ние от стокхолмския синдром публиката? Не, аз имам чувство, че тук стокхолмския синдром е нещо много, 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 много сложно за публиката. Да. Публиката е ужасно примитивна, публиката е медийно и по всякакви други начини обработена и просто не мисля, че кой знае какво ще произведе в така главите, в които е пълнено с интелектуален дефицит. Благодаря, но поводът, по който ви поканих, е друг. Да, ще преместим нашата болна тема. Края на седмицата, стрелките с един час напред. И от този дребен факт, да, следват много негативи. Да. Защото това е една мини-самолетна болест. И когато бутаме часовника с час напред, проблемите, господин Колев, обикновено са сутрин. Защо? Ставаме час по-рано, приготвяме се час по-рано, пием си кафето час по-рано, тръгваме за работа час по-рано. И от тук започват проблемите. Защото предния ден психиката ни по това време е спяла. Да. Шофираме полуспейки и оттам вероятността да направим ПТП е много голяма. Значи, проучване, което е правено в Германия, установява, че в понеделника след смяната на часовото време броя на ПТП-тата скача с около 50%, което не е малко. Да. Оттам нататък отиваме на работа час по-рано, почваме работа час по-рано. То не се спи. Когато предния ден сме се разсънвали или сме си пили кафето. И съответно трудовите злополуки, пак проучване, се увеличават с около 50%, което пак не е малко. Хората, които страдат от хронични заболявания, трябва да си пият лекарства час по-рано. Да, някои имат на строго определени часове, как? Точно така. И аз затова в понеделник написах в моя блог, че от днес трябва да местим 10 минути напред приема на лекарства. Защо е необходимо това? Значи, това е една моя теза, която се доказа в последните 10 години във времето. Да.
че ако бутаме всеки ден от понеделник с 10 минути приема напред, когато бутаме и стрелките напред, то в неделя можем спокойно, ако си пием лекарствата в 8 часа, да ги пием пак в 8, защото всъщност от понеделник ще сме стигнали до 9 часа, което всъщност ще бъде до петък, нали? В събота ще бъде 8 часа. Тъй, че няма да се получи дупка и когато аз прочетах статистиката, че в понеделника след смяната на часовото време над 60% се качват сърдечно-съдовите инциденти, започнах да търся причината. Да. Ето в това е причината, господин Колев, че се получава една огромна дупка от един час, която за повечето хора на трикратен прием с кардиологични продукти може да бъде фатална. Същото нещо важи и за хората, които приемат инсулин. Там регулирането на кръвната захар трябва да става почасово, с точно определени единици, с точно определени часове на хранене, за да не се изпадне в хипогликемия. Не, защо го правим тогава? Ами, ние с вас питаме от 15 години защо го правим. Като, ако си спомняте, бяхме... Колко депутати молихме да го внесат в парламента, да го разгледат, няма бреч. Ами, така се получи, но тогава, ако си спомняте, един път говорихме с един енергиен експерт и той каза, че просто никаква енергийна полза няма от цялата тая гимнастика. Ами, няма, но... Целта, когато е измислено това нещо, между Първата и Втората световна война от Рузвелт, е била фактически да може, да кажем, 20 милиона кружки да не светят, а тази електроенергия да се използва за стоманолеене. Защото знаете, че стоманолеенето е един много енергоемък процес и всъщност икономията от битово потребление на енергия да отива към военната индустрия. Добре, това е било тогава, но сега толкова години след стоманолеенето... Ами това ме кара да мисля, че ние пак помпим военната индустрия. Кръга на шигата. Иначе... Ама добре, много държави се отказаха да го сменят. Абсолютно. Значи в щатите, три щата никога не са местили часовото време. Страните от БРИКС се отказаха заради вредите. Турция също се отказа. Русия също. Тя е БРИКС, да. Русия е в БРИКС. Значи това са Русия, Индия, Китай, Сингапур, Южна Африка и Бразилия. Да. И съответно, значи това са едни от най-развитите икономически страни. Или най-бързо развиващите си. За какъв период от време можем да, така, да синхронизираме нещата? Обикновено... Ден, два, три, пет, десет... Обикновено автосинхронизацията при хората в активна възраст отнема 5 работни дни. Но сега, като виждам вън температурите, те са около 23-4 градуса. В момента е 21 в София. 21. Ами в Пловдив е 26. Да. Това означава, че на нашия ни още по-трудно при смяната на часовото време, защото тия температури ги дават да се покачват до вторник. Да. Чак от сряда ще настъпи захлаждане. Гледах вашата прогноза, точно преди да влезем в ефир, което означава, че ще ни натисне и пролетната умора. А, за това искам да поговорим. Защото пролетната умора е също един такъв физиологичен процес. И когато се съберат смяна на часовото време и пролетна умора, аз си мисля, че проблемите ще се мултиплицират. Тогава какво ще ни посъветвате? Ами какво да ви посъветвам? Значи, срещу смяната как на часовото... Как можем да я избегнем? Има ли такъв момент? Срещу смяната на часовото време помага мелатонин, който е хормона, регулира циркадните ритми. И тия хора, които не са започнали да въртят всеки ден с по 10 или 15 минути напред ставането си, приемането на лекарствата и така нататък, могат, все още не е късно, да започнат да приемат мелатонин, който да ги синхронизира на момента. А срещу пролетната умора просто спасение няма. Тя е едно физиологично състояние и е свързано с това, че температурите рязко се повишават, слънцегреенето е много силно, светлината покачва нивата на серотонин, който е веществото на спокойствието и на така... тонуса и настроението, но първо се вдига нивото на спокойствието.
Добре. Имат ли значение начина на хранене? Никакво. Съветите да се промени начина на хранене, да се приемат витамини, са абсолютно несъстоятелни. Ние започваме да пием витамини в така доста големи количества в такива моменти. И всеки ден, господин Колев, при мен идват по двама души отровени от витамини. Моля? Да. Всеки божи ден при мен идват двама души отровени от витамини. Смисъл, как става това? Ами това става на принципа на това, че единствено витамин С е витамин, който може да се приема без ограничения, защото е водно разтворим и се отделя с урината. Да. Всичко останало, което се приема като масно разтворими витамини, се натрупва в подкожната масна тъкан. Хипервитаминозите, трябва да подчертаем това на зрителите, са заболявания. Да. Особено вредни са витамините от групата Б. Те се препоръчват от някои колеги, срамота, да се приемат по месеци. И при мен идват хора, особено възрастни, които след прием месец на витамин Б, особено комплекс, халюцинират. Хм. Ами да, значи витамин Б е първо коензим за синтез на всички невромедиатори в нервната система, след това качва драстично тока в неврона и оттам мозъка започва да ражда небивалици. Като безсънието е най-малкия проблем. Да. Най-големия проблем са халюцинациите. В такъв случай трябва да почиваме, може би повече да... Не трябва да променяме по никакъв начин ежедневния си стереотип. Колегите казват, пролет на ваканция искаме. Ами аз ги пускам още от сега, даже някои могат си тръгват. Това в кръга на шегата, разбира се. Да. Не, тук става въпрос за нещо съвсем различно. Просто човек трябва да се пази от рязко излагане на слънце. Аз давам винаги съвети в тия първи дни на увеличено слънцегреене да се носят слънчеви очила, когато човек е навън. И да. Най-важното нещо. Значи, от тук ще призова и уважаемите зрители. Не пийте витамини. Има проучвания, които са доста мащабни. Те сочат, че ако човек изяде днес една ябълка или един портокал, това му дава витамините, минералите и солите за седмица напред. Още веднъж ще повторя. Една ябълка? Една ябълка или един портокал. Сутрин. Когато искате, може и вечер. Да. Това дава на човек витамините, минералите и солите за една седмица напред. Проучването е правено в Полша. Ако се досещате, Полша са един от основните производители на ябълки в Европейския съюз. Които ние едем напоследък, при положение, че имаме достатъчно български ябълки, но те вече започнаха да изкореняват и дърветата. Затова казвам, че проучването е валидно. Тоест, абсолютно достоверно. Но човек от страх за собственото си здраве, нали, предприема какви ли не неща. Mm-hmm. Се върнем пак на магнезия, на добавките, които съдържат дори такива психостимуланти. Ама то толкова много реклами има за тези неща и хората се хващат. Ама вие знаете ли, че аз съм се очудвал, примерно в много добавки има халюциногенни елементи, има елементи, които са с амфетамитоподобна алкалоидна структура. Има такива, които са си чисти опиоиди. Mm-hmm. И нищо чудно, утре, ако ви проверят откат за наркотици, вие пиете някаква добавка, да излезете положителен на някаква дрога. Добре, кажете ми как да се предпазим от нещо друго, за което сме говорили, защото напоследък този месец имаше много силни магнитни бури. Ами, магнитните бури стават все по-осезаеми за хората, защото... Все повече хора започват да ги усещат по някакъв начин. Да, и ще ви кажа причината каква е. Значи, ние живеем доста екранирано. В миналото хората са живеели повече на открито, ходили са повече боси. Да. И някакси са имали повече контакт с природата. Ние бетон, стъкло, метал покрай нас... Виждате, постоянно. Всичко е затворено. И пребиваваме все по-малко на открито. И тогава, когато има протуберанси от Слънцето, които, достигайки до Земята, променят земното магнитно поле, последните бяха, между другото, много силни. Влияеха и на интернет връзките, и на телефонните връзки. Да, затова ви помолих да кажете няколко думи.
те се усещат много както от здравите, така и от хората, които имат различни заболявания. Например, здравите хора усещат отпадналост, безсъние, да, напрежение, много тъпо главоболие, сърцебиене. Хората с сърдечно-съдови проблеми усещат колебания на кръвното налягане, сърцебиене. Има обаче една група хора, които се чувстват много добре, когато има магнитни бури. И това са хората, които страдат от мозъчно-съдова болест. Там така наречената атеросклероза или артериосклероза. Тоест, когато съдовите са запушени, магнитните променливи полета се оказва, че ги отпушват, кръвообращението се подобрява и този тип хора се чувстват много добре. Тоест, техните паметови смущения драстично намаляват, тяхната ориентация драстично се подобрява. Тъй, че има и хора, които чувстват добре магнитните бури. Това... И понеже ме питахте как да се предпазим, когато има магнитни бури, просто трябва да сме екранирани. Да стоим на закрито колкото се може повече време. Значи ние горе-долу... Спазваме това правило. Да. Поне по 3-4 часа на ден сме екранирани, че... Ами да, и аз затова съветвам хората, които са чувствителни към магнитните бури, просто да си останат по-дълго време в къщи или на затворно помещение по време на магнитните бури. Нещо друго, което прави впечатление напоследък, много хора станаха, как да се изразя, агресивни. Ето днес пак две обаждания за поставени бомби в Софийския университет и Съдебната палата. Знаете, имаше една такава серия. Това на какво се дължи? Ами, по принцип, тези телефонни, да ги наречем терористи, в повечето случаи са психопати. И те искат така да изживеят своя звезден миг. Нали? Защото, ако се върнем на предишния ми анализ, Болшинството психопати си мислят, че са велики психопати. А просто не могат да осъзнаят, че са абсолютно обикновени и предвидими психопати. Та те искат просто 1-2 минути слава и да ги покажат по телевизията, да ги разследват. Накрая може да се окаже, че някои от тях са и с психични отклонения. И така. В повечето случаи, когато има такива съобщения за поставена бомба, общо взето бомба няма. Те са фалшиви съобщения. Значи, който е решил да слага бомба там, той никога няма да се обади. Няма да се обади, да, просто ще остави да гръмне. И още един въпрос. Напоследък, това поне, което ние четем в новините, увеличават се, как да ги нарека, престъпленията от ревност. Ами, ревностовата параноя, тя се получи, се засилва. Тя беше един жесток бич около празниците. А сега пак предстоят празници. Ами, да кажем. Велик ден, и това. Ами, да. По принцип, ревностовите изживявания, те са свързани с злоупотребата с алкохол. Винаги. Значи, винаги има така една стимулация алкохолна, след което следва вербалната агресия, след нея следва и физическата агресия. Да. И понякога, за съжаление, с фатален изход. Ами ще сменим сега, ще преместим стрелката на часовника, обаче трябва да мине малко време, за да се така нагодим. Ами, по принцип, първите 5 дни, първите часове работни, работодателите да не ги броят. А какво ще... Работниците няма да бъдат кондиции. Вчера имаше една новина, която идваше от Америка, че в Америка вече започва една кампания за ограничаването на Фейсбука и достъпа на малки деца до Фейсбук и социални мрежи. Ами вижте, значи това беше част от един огромен световен социален инженеринг. Да. Да могат хора да бъдат хванати в мрежата. Нали сте гледал филма Мрежата? Да. И ето, всичко това в момента става реалност. Всеки един момент могат да знаят ти къде си, какво правиш, с кой се срещаш, в какви сайтове ровиш, какво гледаш. Всичко се знае за теб. Абсолютно. И всички тия хора, които са навързани в мрежата, на практика фигурират в компютърните програми като едни номера. Да. Като едни IP адреси. Но за тях се крият, нали, реални хора.
И най-големия проблем е, че с този социален инженеринг просто бомбардирахме психиката на децата. Тя е драстично увредена вследствие на всички тия джаджи. Те са тотално зависими от мрежите и за тях живота става една виртуална реалност, а не реална реалност. Защо се прави това нещо? Ами за да могат такива господа, като тези, които дадахте в новините преди това, да, каквото напишат социалните мрежи да се приема 100% за истина, да може хората да бъдат манипулирани масово, не вече чрез електронни или печатни медии, а просто през мрежата, като там се пускат фалшиви новини, лъжи, манипулации. Да. И тъй като... общо взето, да, никога виновни няма, виновни са самите потърпевши. Така е, но някой път ще ви помоля в ваше следващо гостуване да поговорим по-подробно за тези неща, защото вие имате и преки наблюдения. Имам един последен въпрос. Къде според вас, понеже днес говорихме с колеги по тези наши преживявания, къде е по-добре и къде са по-щастливи хората? В провинцията или в големия град? Що касае щастието, това е една много относителна такава категория. И аз, примерно, станах така ужасно втрещен от едни проучвания, които скоро бяха обявени, че в Финландия, в Швеция хората били най-щастливи. Ама моля ви се, какви сте глупости? Там има 6 месеца тъмнина, там хората се самоубиват от депресия, там алкохола през седмицата е забранен, защото е депресивогенен елемент, да, и хората се самоубиват. Това са абсолютни глупости, които се тиражират в някои медии. Да. Поредните абсолютно лишени от някакъв, от някаква научна основа твърдения. А що касае къде човек е щастлив? Човек може да е щастлив навсякъде. Да. Стига да не е зависим от много фактори, стига да не гледа телевизии и да не чете вестници и да се занимава с любимите му занимания и да прекарва времето си с приятни, любими хора. Не е необходимо да има безкрайно много финансов ресурс. Много е важно ресурс. Човек да има и хоби, както вашето. Вие отивате пак на концерт. Аз отивам пак на концерт и днес ще слушам виртуозната Лия Петрова в Пазарджик с един страхотен концерт. Какъв? На Сибелиус. Скандинавец. Ян Сибелиус. Скандинавец. Понеже да говори. Колко е депресивен, ще каже след концерта. Ами аз ще ви очаквам в най-скоро време. Благодаря ви. Когато ме поканите. Благодаря ви. Ще продължим този разговор. Исках и още един въпрос, но нямаме време. Ще го оставя за следващия път.